Преди матча на 6 септември между Янтра и Севлиево, което е регионално дерби, отдавна не се е случило, празник, готино, събрани хора, добро време. Домакините се постарали да вземат едно 6-годишно момиченце да изпее химна. За това нещо съдията на матча, не знам как се казва, пуска доклад до Футболния съюз и за този доклад за закъснение с 3-4 минути, не повече заради изпяването на химна, Янтра е глобена 500 лева. За закъснение на матча. 500 лева глоба. Некой ще каже, абе хора, те парите не растат по дърветата, бе. Въобще дисциплинарната комисия моли да гледа такъв статус и казус, бе. Възможно ли е да някой да му мине през закъла за изпяване на държавния химн и за закъснение, защото матча се дава по каква беше Мистер Бит телевизия, някакъв Мистер Бит, и се дава по тази телевизия и матча закъснял и затова 500 лева глоба. Аз ви казвам, че по-голямо безумие да искаш да измислиш, не мога да измислиш.